Sehr gut, sehr gut, na. Siehst du, was Profession da und unsere Spinne, da und unsere. Se profissional, não, não, não. Esse é tu, Edith, foi, né? Eu comi de chuva, breto, estou estupendo, breto, né? Não, agora acho muito bem. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Avoid the gas, get to the safe zone. Arde. Tá blue team. Sim, é, tá. Aí. Да, мен вчера и днеска сам се разминавам с тебе с човек. Аз не само тъгам една фигура или две даже. Само една победа имаш, нали? Не, май имам две. Ети много е. Давай. Targets are up. Get to work. И с кой би, ако не е тайна? Май гъп ти смени. Вичи как. Аз след скрепих на няколко пъти. Е, едната да се живи, къде беше рейджал на куче и взимахме, че спечелихме играта, другата бяхме само двамата. Ама пак заради кой спечелихме? Е, добре, съдбата. Ако ни бяхте ревал, нямаше да спечелим, нали? Чакай ги нещо. Аз съм вътре по тебе, да знаеш. Виждам страйк. Тук, бе, взем, не, дома държи. Аха, видиш, интересно. Ммм, че отнем? Кой ще ти удължа, ма? Аз. Проблем. Down again. It's a I see movement. Down now, go. I'm here. Fuck yes, the pawn is just a pawn boy. I'm going to slam the check. The watch, the watch, the watch, the watch. Не, не съм бъзен. О, има снайпер тук, само е скъшна. Снайпер райфл хир. Ммм, пас. Пасен се? Да. Не, не, ще го да. Аз игра само всеки снайпер. Е, докато се намериш. И си вземиш гира. Ого, някой парашутира, май. Не, че си нещо подобно. Да. Да, я затупал го разстрелал като куче. Тупа, рука, тап, тарап. Не се. О. На едно макив, че твоето име е пес, на моите викам Нила и пес. Искам да се вземем па лола, да идеш и чакаме да дроп някъде. Макар ти бих искал, ме. Ме... Ето Денис има... Знаеш какво ще дропна едни кинти. А, не, не всичките кинти. Какво? Вземи един лодаут с дроп. Сам ти дропнал кинти тук. Ах да те... Не е очисна. Не ми ти са много пари, бе. Аз какво направ? Бъдам, парап, парап. Але е тука. Сава и 20. Еми... Да, да, да. Тя наке. Идвай. Тига се песел там, са верки ти после мое също. Ще го захапа! Ще го захапа, за граната ли? Пусият. Ма, аз нямам ники патрони, брат. Да, кой ти трябва патрони? Не, то снайпер. Е, аз не играя снайпер, ова къде си. Ой, МК ми трябва два... 3 патрона.
превали. Нямам ясно. Нямам ясно. А, чакай. Те ми стига толкова, ще мога да убия поне един. Не, то 5000 скоро нещо, но бах май. Не беше, ходим се. Някъде да. Чели ще към кръвия? Давай, ще го изчакваме, ма дай да обикаляме малко от където къщите са около нас. Со, да, тактично трябва да го играем, ма аз не нямам неща. Това не е неща, ми патрони. Да. Тук е вече направих две вратки, имам патрони и за дещо. Окей, we're inside. Scan for movement. Да, ма брат, като ако се спалниш от ГУЛАГа и знаеш, че нямаш живи ти мейджа, много трудно си да свърнеш някакви айтъм. Да, да. Къде е един, даже не можах да кацам. Да, да, това беше. Това беше последния кръг. Ти беше май последния шанс да влезна в ГУЛАГа, не знам какво да се цели. Давай, те го затворят тъпо като да знам. А, мунишен бокс. Той или фанат? Опускам ли? Пъдем. Прецижен е трагет на обиди с алата. Мувинг! Патрони да не си. Патрони да си. Да... Мунишен бокс. Е, аз съм го тропнал, че трябва само да ти ще цък да държиш квадрат. Там поле на всичко. Оле, UAV безплатно намери. Супер. Супер, супер. Е, сега вече ще кашираме, седим и бичо, го чакаме. Сава, я чакай, Сава, виждаш ли ми тук лазера на... Я виждаш ли някакъв лазер? Не, то само като премиери се включва. Не, виж, сега има лазер. Ари, кот, играй си. Федерат скапа. Си нещастен връз. Голям е това, да. Пиздец. Ти си. Не си ти. Е ти ти. Тази жена, бързо. А сега ще го тура в устата, бе. О, Сава, за един са ти краката. Ще жирам стайк или UAV? UAV. Не чух някой да троп. Тя е там направи бял поне, бе, не си каза. Що ще мога бъде ти саш бяла олигофрен? Тя е бъде ти съм така да всички ги да тържат. Ти ми жрът, ти мога да правиш в ГУЛАГа, в ГУЛАГа мога да правиш да видаш парата. Де има? Ти мога да правиш в ГУЛАГа, да. Не, мога да ги виждаш, защото на моменти е много тъмно е като с някакъв свят човек. През повечето моменти вече са легнали или аз съм легнал. Friendly dropback, headed your way. Ми добре. Само дет май го купихме. Е, не. Имам пак парите тече. Gas is closing in, relocating the safe zone. Тогава ако влезе някакво ли си помисли човек, какво става тук, бе? Давай се дадим. Чем ли към но? Охъ, ти къде е, бе? Само да ли си селфер маркет? Добре, че ви каза. Дайте парите сега да се взема. Да, бе. Къде е пътно къде? Дай, бе.
Денис, я ми дропне малко кинти, я да се взема. Ем... 5-7. Мерсаж. Що? Що му дропне дойде? Не съм го бой, не съм за те. Ето ще е най-добре вече. Муви! Коли нямаме ли? О, ето има джипара, ето има джипара. We need a driver! Мияре, яла. Това да зелен ти крака, човек. Само ли кеф на гайф? Си някакъв червено ли го фрейм, брат? Нека не моето. Буде се на... Карт, само ние си го виждаме, ама. Само ние, но... Майко, аз съм целия зелен, това съм по карта. Това е моята бойда, аха. Я съм мога да се да чуя. Ешко, направо къде там догоре? Няма да учиш как да карам. Абе, карай, бе, Руфен. Ще бъде там вече. Я даже не спрашиваю тебя, как пиздец. Тук разбрах, че някак се са качвал преди, моля обисваш. Аз? Кой? Да. Ей, там се качвах и тук сте... Ма беше потънсно. Ми трябва да седаме надолу по зоната. А, добре. Е, ни, аз са... Аз съм тук по-ниска подичка. Да, точно тук при нас ще ухитва. Вътре в къщата ли? Не знам. Другата къща ма е. На 30 метра виждам един на радара. Ето има един. Аз си мувмент. Фокус за мене, странно. Всичко. Това е много ясно, бе. Всичко живо трябва да умре там. Къде ни снайпер тук някъде? От кулата! Сега ще върша. Там снайпер. От най-горната голямата кула ни снайпер. Даунът. Ох.
Аз нямам снайпера, мога ги стрелям, я съм. Денис, имаш ли хатрик сензор? Tactical here. Кой това? Като го ползвам, мога да виждаш къде са това номера тест. Пак го нокнах един. Към път гори, брат. Да, бе, знам. Освен ако... Има ли някой базука? Като базука дропна, да? И аз това се питам, ако някой има базука. Дей, трънши. Пак го даунах за трети път! Някой май там ще бомбардират. Точно при тях не падна. Чай, аз ще не издира малко, да бъде с това ще бъде. Целик един. Аре бе, яна, яна, яна. Базука, базука. Е, мен даунаха. Не мога да бъде. Ревайвам се, селф ревайвам, защото кръгът иди. О, дестройна, те се могат да се махат там. Прави, че имат парашути, брат. Е, да, да, ама не мога да излетя с хеликоптера поне. Да, гръмай с хеликоптера. А, не, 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 Бат Георги, не, не. Пътя страна. Това долу някъде. Ми, не няма. Имаш армор? Не, няма. Трябва да се придвижим тук, защото не харесва. И на мен. Тук е точно там долу е плаха. Бягай. Пак го нокнем, брат. Мама, че то си ма остана на мира. Как е ден, като си виждам? Тук има това, има кула. Чакай, скачвам чест. Скача го взема набързо. Има тук кула, моля за не. Има човек пред нас. Умря. Направо умря или си донна? Умря. Не, но умря направо. Кой я кара? А, тук има един, има един. Точно от... Да, видях. И той няма армор. Падна, падна, падна. Можеш ли май за тук? Да, унах един. Трябва вървим, човек, тъй че палите... Има, има, взима... Пале кода, пале, пале, пале. Пале, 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 пале. Тръгай, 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 тръгай. Так, ая, тени, тени. Качай върз, качай върз, качай върз. Давай, към зоната между другото. Еми, бих казал, взим колата, купим шилдове и изчезваме. Ти
Нямам да шутвай, брат. Аз ще дам. Ай, после. Качвай се. Къде е? Тука. Това е го педал. Най-големия. Взе вътре сградата, луд. Ари бе, влизай, малък шиба. Баш до зоната, къде си Денис? Значи имаш. То ще трябва да дори от него, ама няма. Имаш ли как да изтекли? Да, смат. То май вътре при нас, горе на тавана. Така да. And remaining, keep it up. Ооо, трябва ми шоу. Трябва да се движим обаче. Трябва да се движим. Имаш пет. Да, давай, яла. Епа, още един. Горе, покавам се. Мама ти да и бавя, неща. Той по кутия се зова. Горе на тавана, най-горе. Медик! Да, най-горе. Изчакай го да тръгне. Той тръгна. Ето го тъл педера. Оле, нещо тама избрам чак човек. Бягай, това има тъл смака. Денис, разкачим горе на тавана на тази града, там има стълба. Не мога мако пистолет. Да. Allied UAV overhead. О, има някой горе. Значи май стрим. Чай се че първа аз. Добре, няма никой горе. Gas is moving in. New safe zone located. О, мисля май до... Мисля на зоната точно. Угледай. 5 remain. Stay alert. Сава ти имаш също UAV. Знам. Когато също не мога да пускат фронта. Еми... Останаха трима човека и е в тази другата част. Чай, почне да се прибира кръгът, бих искам пак. Денис, искам... На 100%, 200 даже! Мога пускаш. This is Falcon 3-0, good copy. UAV beginning fire. Не мога да съм видел UAV-то на живот. Откъде? Къде? Стрелят през това, брат. Май излезна някой. Да. Тат тебе. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Е, ако се сили ти горе, са май добре. Гамма, брат! Вземи хеликоптера, Сава, вземи си хеликоптера, мога да... А, не, то няма хеликоптер повече. Фак, викам го, вземи ти да се държи. Да се държи ти горе. Много ви се, добре ви се с хайграунд. Зато хайграунд, тук ми да е такова. Те са вътре, брат. Те трябва излезнат, май. И как ти кръгът винаги се свива да вътре, брат? Стрелят през стъклата. Немай. Но тая игра, ако я загубим, дей. Даунът. Добър тук, май. Да. Оу! What? What? No targets remain. You earned to win. Не знам как е. Браво,
Идва два хеликоптера за мене. Добре. Добре, тя игра там подмят, човек. Видяхте ви, дойдох и спечели игра, човек. Те отиди, така сте нас спечели. Буквално идва и ни печелим. Не успях да сейвна. Това е втората победа за деня.